Какво са семейните констелации и как ни помагат те? Семейните констелации са трансгенерационна терапия, която ни помага да видим как това, което се е случило на нашите предци, ни се отразява на нас днес, на нашите финанси, на нашите взаимоотношения, на нашето здраве. Идеята е да видим кое е това нещо, което ни възпира, кое е това нещо, с което ние толкова силно се свързваме, че сме склонни да провалим целия си живот, да прекараме живот пълен в страдание, болка, нищета, за да се чувстваме свързани с нашите предци, с нашите любими хора. И идеята е да видим, че ние можем да бъдем свързани и по един по-различен начин. Но дори да ви го говоря така, ти можеш да бъдеш свързан по различен начин, това по никакъв начин не достига. Но в момента, в който го видиш наживо, играта се променя. Когато видиш какво всъщност несъзнателно правиш, ти вече си различен. Просто не можеш да продължиш да правиш едно и също нещо по същия начин, по който си го правил. Разбира се, ако искаш промяна.